Иска. Отгоре, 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 отгоре. Така е, така е. Ясно. Бива да се мае. Да не забравим. Да не забравим и тераса. 8 стола. С 7 стола с кръгла маса. Чикъртичката там стане и за горе ще се кани. Боги. Да, правилно. Айде, Доминик. Акилера. Да е завършено. Сервис, пилешко месце. А за празник месце. Айде, видите. Но не мога сам до там да стигна. Да я завърши, значи няма. А може да ето, там може да стижаме за това. Хей сега. Хей, вижте, вижте. Хей, вижте мънички за телепаси. Слушай, Не направо, я да ме най-накрая се получи. Щом то сърце отвърнеш при теб, ще се върне. И сега голяма, да започне това голяма. дай мечта, докато се привлечем мечта. А не ми, да, последната дето е. Излезте всички и се поклонете, вие бяхте